Здравейте! Вие сте с Актуално. По повод предсрочни избори през тази 24-та година не са заложени. Да, със сигурност правителството няма да отбележи изкарването на пълен 4 годишен мандат. По-важно е да обсъдим предстоящите европейски избори. Тук голямата изненада за мнозина ще бъде ДПС. Със сигурност ГЕРБ и ДПС ще бъдат с почти еднакъв брой, да кажем, проценти, което ще определи и по-голямата квота на ДПС, свързано с представителството в Европарламента. Може би очудващо за някого. Ето защо и 2 в 1 не са приемливи за някои от партиите, особено за ДПС. Във връзка с скандалите, които се вихрят ежедневно, свързани с съдебната ни система и с корупция, важно е да отбележа, че господин Сарафов няма да бъде следващия главен прокурор на Република България. Този въпрос ще бъде изяснен в края на тази година, между септември и ноември месец. Добрата новина е, че реформи тепърва ще има в съдебната система, а повярвайте ми, скандали тепърва ще има. Дали ще бъдат 8 джуджета, 9 снежанки, без значение, проблема е на лице. Тепърва ще има много оставки и тепърва много дела, свързани с хора, които са корупционно свързани с съдебната система, както и правораздавателната, разбира се. Партия ГЕРБ ще запази позициите си тази година. БСП със сигурност ще претърпи крах на евроизборите, и то сериозен крах. И тъна партията на господин Трифонов със сигурност ще остане незабележима като резултати от евроизборите. Партията на Костадинов със сигурност с по-нисък резултат, отколкото на парламентарните избори. Благодаря ви, че бяхте с нас.